Искането е изпратено на гръцкия министър на финансите Янис Варуфакис след срещата във Вашингтон с директора на Международния валутен фонд Кристин Лагард. При разговорите Атина обеща да изплати дълговете си към фонда в срок. Очаква се Гърция да преведе най-късно до 9 април 450 милиона евро. През миналата седмица южната ни съседка предложи нов пакет от реформи с надеждата за отключване на оставащите средства от спасителната програма. Нейните кредитори от Европейския съюз и Международния валутен фонд обаче предстои тепърво да обсъдят предложенията. Атина не е получавала спасителна помощ от август миналата година и е трудно да покрие плащанията си на фона на паричната криза, прибягвайки до нестандартни мерки, като директни заеми от държавни структури. Международните кредитори замразиха спасителната помощ за Гърция, докато новото правителство на Сириза не постигне споразумение за пакет от реформи.